Да, говорим, да, что видим. Добраться не факт, только на основу тачку сочетали. Протягиваем, или другим не дадут. Дождите, Господи. Аллилуйя. Видим, мы цели, слава за победу. Слава. Господи, помилуй, другите полные молимся за Петру Мир, хоть и Панове. Ты парализирован, Господь вам не слушает скоро-то. Господи, помоги, говори, внимательный к Твоему Слову. Молим Тебя за чистый, измаченный, утрудненный, вырзанный. Молим Тебя за Мартин, Господи, помилуй его. Молим Тебя за право, все защити его, ходим за него на Павла, при себе ты не избавши зло. Молим Тебя, Господи. Милу сердце Ты каза, ночью-то, упади, Господи, защити я. Можете, любви, майки и сестра и целый дом. Да не все уклоняло, да внимало. Молим Ти, Господи, за всички Твои люди, които се уклоняват и с единия крак, то всекото, другия са помоги да влезнат без да си страхуват, защото Ти си казал, дойдете при мене всички отруди и обременени, аз ще се успокоя. И който дойде при мене, няма да бъде изпаден вън. Който и дай. Затова те молим и са Теверушка, Господи, провери сърце, че освободи от тази демон на ревност, да не прави скандал и тук, или на друго место. Моля те, развихрил се е лукавия по целия свят. Да, Господи. От пътищата, война по домовете, Господи, мил. Мили се сега. И за брат Димо, който е дошъл между нас, помилвай го, развържи го, освободи го и цели го. Мило за майка му, Маргаритка, Господи, благослови ги, помилвай ги, защити ги, упази ги, милуй за сестра Лилия и цели, костите и ставите и кръста и мило за малката бойка, мило за голямата бойка, Господи. Помилвай ти, мило за всички Твои жители, Аллилуйя. Помилвай ти, бъди на нашето събрание и ръководи това събрание с Твоя дух. И нека Христовия дух да прониква в сърцата ни, в умовете ни, и направи сърцата ни, храмове на Святия Дух. Да, Господи. Мило ти, Исусе, молим се отново за Мирослав и особено за съпругата му Гергана, Господи, народа казва, болен ли си бил, че си болен си гледал. Денонощно, не може да си потари нощи. Помогни, Господи. Сили дай, Господи. Моля ти, Господи. И изпрати ангел от небето, да смъмре тия бесове там по болниците. Да съсите неверието на и на християните, Господи помилвай ни, защото съмнението е толкова страшно, Ти предупреждаваш на словото Ти, който се съмнява, нищо няма да получи. Да, Господи. Затова ни предай вяра. Амин. Да, Господи. Вяра ни предай, Господи, да не се колебаме, да не се съмняваме, да отричаме и да отсичаме всеки опит. Алелуя. Да прокара съмнение в душите ни. Молим се за тия души, които сме ги написали тук, ти ги знаеш вече, дойди, благослови ги, помилвай ги, изцели ги, отвори път за спасение на душите и за изцеление на телата. Слава за бъдението. Оставяме се в своите ръце и те молиме ти да ни ръководиш. Амин. Две неща, да Петромир, видях един двуплошник, тръгна да излита. Самолет. Нали знаеш кой е двуплошник? Да, да. Ние добре бе. Белото стопан. И второто, което е за Мирослав. Една шарена змия, средно голяма, се движи. Навита е, ама трябва да се движи. Шарено, светло, зелено и нещо тъмно. Такива изпитания идва в живота ни и за съжаление християните са тия, които съсипват вярата на
кефито са около нас. Аз си знам баща ми, като беше болен, и ми вика, той се засреща, той умира вече, няма какво да се занимава с него. А бе, това са вярващи хора. А кога ми е такова? Сутринта ставам, бие камбаната на камарци на умрело и веднага дявола, баща ти ти отиде. Махай се, дяволе, това не е баща ми. Отивам, той добре. Починала е Светана Штипакова, отишла там на синода Клафти, получила удар и си отиваше. Мисълта ми е тая, че това е духовна война, трябва да устояваме на вярата. Нали? Това ми е казано, това ви казвам. Святия Дух ми казва, вярвам, че това е Святия Дух, защото така съм твърдо убеден. Когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Когато се усъмните за това, вярвайте, но това видение не ми харесва за Мирослав. А някои от вас може да познават Петромир. Представи сме го един-два пъти. Трябва и Панчо да бъде тук. Петромир, съм му направил операция от дископатия, като са му присаждали там, как се казват тия, импланти. Операцията струва 20 000 долара. Кой път? И след операцията Петровир не може да мръзне. Труп. И сега е в хоспис. 1500 лева от хоспис искат на месец. Пастир на Елен Катастърка се обади. Ние сме се молили за сирене на дъщеря му. И вика, отидах при общината в съвета да направим нещо. И мето вика, добре, ние го познаваме, той е тук с 120 лева социална помощ живееше. Е, може си представите как се живее, но когато му проверява документите, представи собственика на няколко фирми, включително и на бензиностанция. Е, как? Откъде? Еми, има. Знаете ли какво е това? Хитростите на тия. И той е християнин, от майка му се християнка беше, много добра, баща му кротък, родил се в християнско семе и са вам тия далавери. И тия 20 000 са му ги дали тия бизнесмените, за да не плащат те данъци. И от тия 20 000 вижте резултата. Цимен. А и понеже Панчо постоянно се напълва тук, като отида да си направи. Говорихме му на Павел, бе не се занимаваме, Павел. Не, те докторите сега напреднала медицина, ще ми направят операция, аз ще стана проповедник, че обикавам из България, ти ще се ми кажа, пред нас какво говори. Абе, не отида да те режат, бе, нали може да ходи сега, помолите малко, ми ще ти намаеш кръста нещо, ще... Не дай да те режат, бе, това е рисково. Не, отида и ебо сега труп. Петромир и той, сега да чуе Панчо и той се е напънал. Подобри се, кога се подобра? Когато е в църквата, когато се моли тогава. Затова, нали, брат Иво, вика не говори така, защото ще ни подгонят, че сме против медицината. Не сме против медицината, обаче медицината е единия крак на Бойка, който е в медицината, а единия крак в църквата. Ние се молиме за Бойка и та ходи там, нали, или Васил. Единия крак му е в църквата, а другия в акупунктурата. Разберете го, акупунктура, иглооборзане, акупресура, разберете го. Разберете, веднага си се натвари.
Това са, и то е така, нали, много невинно, така се говори хората, ето пламен, вижте какво да рече пламен. Дай да ти направя, вика точките тук и да пламен не се занимаваш, стара, ти си християнин, никакви точки. Дай вика да ти направя на крака тук, на всеки пръст имало точки там, да ви прави масари на пръстетата на краката. Абе не се занимаваш ти работи. И сега? Затова, моля ви се, не подценявайте тия неща. Не ги подценявайте. Не ги подценявайте. Един брат там е имал откровение за алкохола. Баща му има бутилки с рекия наредил. И казал на баща му така, а това ми трябва да си правя компрес. Ама в големи количества. Големи количества. Да, големи количества, обаче съпругата му сънува, че да. Той почва да си пива и тогава му казал, айде, махай, махай тая. Али аз като четек, брат Мел се казваш, за съживлението в Индонезия, Бог беше му казал на Мел, очисти къщата си от всякакъв алкохол, да нема в къща и грам алкохол. И аз бех на същото мнение, че може да има нали, малко винце, така хубаво вино за хубав ден. Нали, че може да човек си изпие човек една чашка уиски, защото ги слушам колко била полезни уиските, как се правили там, какво ставали. Обаче на мене Господ мя, очисти къщата ти да нема грам алкохол. И аз викам, няма Господи, мога да не има алкохол. Но се разтършувах и намерих едно шишенце, такова половин литър, отвори го, Лера ги живеше при мен, тя знае. Делюва, каква е, каква е тази ракета? Тотка ми е да си правя компреси на краката. Тя отивам да ти купа обезболяващ спирт, а това трябва да се изсвърли, защото Господ казва да се изсвърли. Щом Господ казва първи. И Господ така направи, че след това ме обвиняваха пастирите, че събирам хората в младост и ги поя с ракия. А Господ ми заповяда да не има грам алкохол в дома ми. И така, ще се молиме, ние знаем си, а ето молиме си за Красимира, Господа е развърлил от алкохола, да я развърли от цигарите, Господа ги развърли тия хора, нали, знам съпротивата срещу мене е, че Исус Христос е пил алкохол и още едно видение, което той няма да дойде сигурно. Не. Не я не видял, че на зъбчето има Господна трапеза. Аз съм ходил, ама сега имало три врати. По-рано знам, че имаше две врати там. И когато се раздали първо хлеба и след това чашки, те се раздават на всеки по една чашка, изведнъж през вратата влизат три дяволи, три демони или няколко демони и отиват при хората и тия, които казват пия символи, дявола отива и с езика си, топи езика си в чашката. А тия, които казват пия кръвта на Исус, дявола се опитва да и сложи това езика в чашката, но пламва чашката, огън, парва го по езика и той изчезва. Не го е измислил, вярвам, че от Бога, нали, всеки да си направи извод. Аз също съм присъствал на Бачо Гиро, когато имало Господна трапеза, не има да го крия. Нали, той е починал за покойниците, се говорили добро или лошо. Но се говори това, което са говорили.
Динко Желев казваше, това не е конка, това не е причастие, това не е Христова кръв, това не е Христово тяло, това са символи. Но, когато аз пристъпвах, си казвах, Господи, за мене не са символи, за мене е кръв Христова, за мене е тяло Христово. И през нощта сънувам, че една ръка ми дава да пия от чашата с бял ръкав. Ми подава чашата, че това, което изповядам, е истина. Така че, ако участвате в тия служби, когато пристъпваш към чашката, в себе си кажи, пия Христовата кръв, ям Христовото тяло, за да бъдете осветени, защото в противен случай знаете какво става. Поради тая причина, понеже не различавате Христовото тяло, мнозина от вас са болни. Понеже не различавате Христовото тяло, затова сте болни, а някои и умират. И аз имах едно видение за една сестра, която не различава Христовото тяло. Нали, аз и за нас съм причастието и заедно с хляба и заедно с виното на натопено едно парченце една оса. Една оса. И като отидах при една такава болна във Брезник, спах там от тях и през нощта сънувах, че две оси я жилат тук в гърдите. Тая жена се разболя от рак и си замира. Зима, тялото на Исус и казва, това е символ. Заедно с символа вижда една оса. И гълта е една оса. Поради неразличаване на Христовото тяло. Ние си нямаме представа. Божият син, чрез когото е сътворена Вселената, си е дал кръвта за мене, а аз така с ирония и подигравка казвам, еми, няма значение. Да, дали е символ, дали не е, няма проблем. Има проблем. Добре, казвайте в литви за песни. И така, помнете си, вярвам, че това е дадено от Бога. Това не е случайно дадено на Той брат. Че когато взимате символи, взимате осквернено вино и хляб. Дявола го осквернява с езика си, защото презирате или се присмивате над кръвта на Исус. Или говорите, има анатема само за това, на такъв събор, Вселенски събор, ако само некои каже с ирония, с подигравка, ха, Света Богородица, за такъв да бъде анатема. Само това, ако каже. Ха, Света Богородица. 200, песен 200. Моля? Номер 200. Номер 200. Пас мой ми е як помощник, не се боя от беда. Верен ми е той защитник, ще живея с веселба. Ей, за мене всяко благо принозе. Ако би не вода,
страшни да притиснат моя дом. Мечът Божи смъртоносни всичко ще порази там. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа. Аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Дом и мане, мило здраве, от здравна този час, с небесно покрепление, аж те пея и тогас. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако най-подире стана състрадалец Йобово, благодатно ще запазя най-смирени дух него. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Думите му тези бяха: Господале, Господзе, те му бяха за утеха, страшно тому бедствие. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Кажите. Много ми е лошо, Господи, може да се молите за мене? Ще ти помолим, да. Да се помолим за сестра Маргаритка. Искам да ми правя операция на двете ученика. Тихо на Бога разпълзвам от нея всички вътреши органи. Господи, ти си святе, да ти знаеш всичко. Да. Ние ти благодарим, че ти много милосип и много жалостив. И искаш от нас да бъдем такива, като добрия самарянин. Сега сестра Маргаритка е дошла между нас и ние те молим да я укрепиш. Амин. Първо те молим да я простиш, каквото е се грешила от малко сетенце до този момент. Да, Господи. С думи, мисли, дела, поведение. Прости от твоята кръв, Господи, и прости греховете. Ако върху нея има наследствена обремененост от родители и прародители, молиме те да покриеш и тая наследствена обремененост и тя да бъде свободна. Алелуя! Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, проклопи, други сатанински дела, разруши ги, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Моля те да разрушиш делата на дявола. Да, в живота на сестра Маргаритка и в живота на сина Димо. Да, молим те да разрушиш делата на дявола в техния дом. Амин. Молим те да влезнеш в техния дом и тут е. Ето тя отваря вратата. Ти казва, стоя на вратата и хлопам, ако някой ми отвори, ще
веднъж ще вечерам заедно с Него. Амин. Моля те, влез в този дом и вечерай с тях. Амин. Моля те, Господи, изпълни ги със силата Си. Амин. Освободи ме от всяко притеснение, от всеки страх, от всяка болка, от всяко страдание. Амин. Моля те, развържи ги, освободи ги, изцели ги, Господи. Милост стори на Твоя дом. Милост, Господи. Покажи милост към сестра Маргаритка, покажи милост към сина Едимо. Моля те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги освободиш от всичко това, което ги мъчи, което ги гнети, което ги заплашва. И да настане мир Алилуя. И радост в техния дом. Влез в този дом. Ето ти казваш, който дом влезете, казвайте мир на този дом. Амин. И ние сега казваме мир на дома на сестра Маргаритка и на Димо. Мир на Твоя дом. Амин. Алилуя. Ние се молим Твоя мир да дойде върху този дом и да настане промяна. Пълна промяна в този дом. Моля те отново, Господи, за брат Мирослав. Тази змия, този дявол, да се махне от живота му. Господи, Ти смаза главата на змията и сега те молиме да смази змията на главата, която иска да погълне, за унищожи Мирослав. Амин. Мази главата на змията, мази главата на неверието. Амин. Цялата болница, Господи, не вярва. Сестри, доктори, никой не вярва. Сестри, от църквата и те не вярват. Отиват при Ерганата и казват, че не вярват и сирението. Господи, моля те, това е змията, която Панчо вижда. Змията на неверието. Господи, молиме се. Много е тежко на Гергана, Господи. Придай вяра. В момента там придай вяра на Миро и на нея. Укрепи вярата им. Сина на вино, смили се на тях. Моля те, Господи, да дойде от небето Архангел, който да порази тази змия на неверие. Алилуя. Това демон на рак да бъде убит и унищожен. Амин. И Мирослав да бъде освободен и развързан. Господи, смили се на тях. Милост за децата им. Милост за родините им. Милост и за Петромир, Господи, допуснала е голяма грешка. Заплел се е с тия бизнесмени и края, ето какъв е резултата. И затова ние те молим сега да го докоснеш. Панчо вижда, че е влиза самолет и вярваме, че молитвата за Петромир ще бъде приета и ще отвори път за неговото изцеление и възстановяване, но и за неговото пълно и съвършено покаяние. Слава да бъде ними за Ти. Господи, молим Те за всички тия брата и сестри, за които сме се съгласили и в единство да се молим за изцелението им. Отново и отново този пастор Христина на здраво славя без нея. Всеки ден без нея ние те молим, Христи, да я защитиш и опазиш, да я освободиш. Милост да ви отмил, Господи. Мъмри, свързи този демон на самоубийство, който го стика да посегне на живота си и да ти затвори вратата за небето. Да не бъде това със Людмил и със всички други младежи. Молим се за пълно развързване и освобождаване на Владимир. Молим се за пълно изцеление на Емилия и Кристина. Освободи ги от дух на шизофрения. Молим се за Неделин, развържи го и освободи го. Молим се за нас от Ямбол, освободи го. Милост за Людмила, развържи и освободи от този демон. Господи, помилуй ли го, мила. Милост за Валерия, освободи от дух на страх. Милост за Александра, Господи, майка и казва, че е добре, но ние те молим да я защитиш и да я опазиш. Алилуя. Милост за Иван, който идва скоро при нас. Милост за Величко от Бургас, Господи. Алилуя. Милост за Герган, който има същите проблеми.
Да, Господи. Помилвай Изарко и Емилия на бането децата, да дойдат до спасително покаяние. Милост, Господи. Изарко убедиота, но дали е така, не знаем, но ако е така, разрази го от младиво от плето. Милост, Господи. Милост за Димитър, бащата на Димчо. Милост за Петя, дъщерята на Теменушка, предай им вяра. Алилуя. В плосто видение. Милост за Костя на София, брати. Моля те, Господи. Примачи го към себе си, Господи, и цели го. Милост за Игор, бащата на Александър. Милост за Славена и Калина, дъщерите на Мирослав. Господи, алилуя. Примачи ги към себе си. Милост за Милена, паника, така от Казалак. Господи, освободи от страха. Милост, Татко. Милост за Кирил, освободи го хазарта. Да, милост за сестра Имела, освободи от тия натрапчиви, нахални духове, които я притесняват. Милост за Стервел. Милост за Кресимира, освободи от алкохола и цигарите. Слава Тебе, Господи. От тия мощни сили си да й помогнеш и да й освободиш. Да. Милост за Красивир, на Димчо брат му, освободи го от алкохола и от лоши колеги. Милост за Ели и за малката Бойка, освободи ги напълно, Господи, моля те за Иво. Сина на страт Цетка, развържи го, освободи го от алкохола. Да, Господи. Милост за Виолета, племеницата на брат Иван. Развържи от хазарта и наркозависима е, Господи, и тази млада жена покупва душата си. Милост за Роман от Димитровград. Има психично заболяване и големи болки в гръбнащия стълб. И цели гръбнащия му стълб, Господи, да не го излъжат да се подлага на операция. Милост за Надка от Ловеч, милост за Радослав. На 10 май му предстои операция, летът на Марето. Милост на Мартин, наркозависим, сина на Фичето и на Сивето, развържи го от наркозависите, молимите и за другия Мартин, който е между нас, Господи, упази го от демонично нападение. Мили се за него и помогни му да се хване здраво за вярата. Милост на Димитър и майка му от Добрич, Господи, има също психични проблеми. Да, Господи. Милост на Велислава, психично отклонение. Милост на Милка, депресирана, 50 годишна. Да, Господи. Молиме те за Кирил от Бургас. Да, Господи. Рак на панкреаса, Господи, мачкай, мажи, унищожи. Този рак на панкреаса. Да, и Кирил да бъде разхвързан и освободен и целен. Милост за Петя на страта Минушка и цели тялото й. Милост за Мариан от Велико Търново, Господи, помилвай го и цели го. Милост за Павел, брат на Теодора, Господи, и цели ги в нашия стол. Милост за Йосиф, брата на Хилда. Да, Господи. И цели го и възстанови цялата му лява страна. Алелуя. Милост за Пантелей, Господи, и цели го от дископатията. И спри го да не би да посегне и той да си прави операция и да закърша като Петромир. Милост за Петко от Англия, за Светлана и Юнита, майка му и сестра му, които са налегло. Милост за Петрана от Стара Загора с изтревен гръбрак и много силна болка от дископатията и болки в главата. Да, Господи. Милост за Калинка и целин кръвта и болно от лекимия. Милост за Йордан, парализиран, Господи, и цели краката му, и цели го, Господи. Милост за Иванка на Ради. Милост за Гергин и цели гръбнака му, милост за Светла болна от лупус, милост за Маргарита Паркинсон, милост за Петка от Добрич, милост за Григор, парализиран. Господи, помилуй. Да, Господи. Милост за Теменушка, съпругата на брат Панчо, Господи, освободи от това демон на ревност. Да.
И я защити, Господи, и цели от това заболяване. Милост за Валентина на Свети Майки и на легло на Памперсия. Милост за Петър Чакъров. Милост за Илия на Мечо, баща му. Помогни му, Господи. Мили се над него. Милост за Николай. За Никола това парализирано момче. Мили се за Христина. И цели очите и късогледство 4 диоптър 12 годишна. Докосни се до очите и както на Бартимей се докосна до очите му и той прогледа. Амин. Нека това обича да се възстанови зрението му, Господи. Амин. Също и на Изабела. Да, Господи. 13 годишна, 7 диоптър късогледство, молиме те за тия деца, изцели ми, Господи. Молим те за Теодора, Мариана и Кирчо Недрящи. Отвори очите им да видят кърдерата. Мариана има някакви нападения, чувства някаква мрак. Моля те да я защитиш и да я опадиш от такова демонично нападение. Нито от царски отпада жив, Господи, помилвай го. Чувства се много самотени. Изоставен от хвърлен от всички, Господи, помилвай го. Мимо за Виолета и целищи трудната изглежда. Мимо за Етопия и Стерия, Господи. Мимо за майката на Ани, Катя. Калцирай тумора в главата и Господи и Стерия. Слава Тебе, Господи. Мимо за Танел Пазарик, благодарим Ти за подобрението и премахването на болките в лявата ръка, за да може сега да спи спокойно всяка нощ. Но ние те молиме, възстанови крака и ръката й, за да може да ходи и да самообслужва. Алилуя! Отново и отново те молиме за Мирослав. Смамри и унищожи тая голяма змия, демона на ръка. Унищожи този демон, смачкай главата му, Господи! И възкреси го за нов живот. Амин. Алилуя. Сега те молим за всички нас, Господи Исус и Христе. Нека Твоя дух да мине през нас. Амин. От семето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. От пръстите на краката ни до главата ни. Амин. И изцерявай и премахвай главоболя. Да, Господи. И церявай очи. Да, Господи. И церявай уши. Милос, Господи. И церявай гърла. Да, Господи. И церявай трахеи. Милос, Господи. И церявай, Господи, носогласки. Амин. И церявай бели дробове. Да, Отче. И церявай черни дробове. Слава Тебе, Господи. И церявай панкреаси. Милос, Господи. И церявай стомаси. Амин. И церявай сърва. И церявай бъбреци. Амин. И церявай генетали. Амин. Церявай, Господи, всяка болест и всяка немощ народа. И церявай кости. Алилуя. И церявай сухожилия. Слава Тебе, Господи. И церявай мускули. Милост, Господи. И церявай премахвай кожни заболявания. Амин. И церявай диабет. Амин. И церявай туморни образования, стопявай ги, Господи, да изсъхват по телата на Твоя народ. Да, Господи. И церявай всяка болест и всяка немощ от Твоя народ. Моля Те, благослови брат Сашо и съпругата му, благодарим Ти, че са добре, благодарим Ти за неговата. Захарта му е в нормата. Моля Те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги пазиш. Молим Те за сестра Лили и цели гръбнака и цели съвършено и освободи. Алелуя! Молим Те, Господи, за тия, които са ни се обадили и са поискали да се молим от тях и сме забравили. Ти ги познаваш, Ти знаеш всички наши брати и сестри. Молим Те за брат Станко в Дупница и съпругата му, за църквата в Дупница. Алелуя! Успяли са да ги проагитират всички да напуснат църквата и те двамата с жена му се събират. Моля Те, върни християните в църквата, да не ги завлече лукавия.
Сина Давидов, прощаваме ние на всички човеци, които са ни предавали, които са ни подобвали, които са желаяли злото ни, които са ни правили зло. Ние им прощаваме и те молим и ти да им простиш и да ни пазиш, да не се занимаваме вече с хората, но да се занимаваме с Тебе и с Твоето Слово. Алелуя! Помогни на уния, които постят, Господи, сили им дай! Амин! Защото Ти казваш, а когато постите, Ти не казваш, ако постите, Ти искаш християнина на пости. Милост, Господи! И за това дните на пости давай сила! Укрепвай силите ни духовни и физически и изцерявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Слава да бъде живето Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Господи. Имаме желание да се напечатат песнарки. Моля Те, благослови хората, които се занимават с тази дейност, песнарките да станат. Действително да има всеки един от нас песнарка, за да пееме не само тези песни, но има и много други песни в песнарките, които са за насърчение, за изобличение, за поправление. Молим Те, Господи, да благословиш нашите управници. Амин. Пази ги да не се отклоняват налево и надясно и да не се впливат едни други. Господи, да те са българи, едните другите да се помират и да решават това, което е добро за България. Опази България от външни врагове. Амин. Алелуя. Опази България от катастрофални земетресения. Амин. Господи. Опази България от война. Амин. Слава Тебе, Господи. Опази България от наводнения, от бури, урагани, тормана. Господи, пази посевите, пази плодните дърчета, пази труда на селените. Господи, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те и сега Те молиме, вразуми Господи учителите. Пази децата на България, да не се случи това, което стана в Сърбия, Господи, да се има деца. Моля Те, вразуми уния, които имат оръжие, да го предадат в полицията или да го изхвърлят от домовете си, защото смоки проклятие. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, благослови ни, Господи. И научи ни така да броим дните си, че да придобиеме мъдни сърца, да устоим до край във вярата и да наследим вечния живот. Да, Отче. Да бъдем там, където ще бъдеш Ти и Твоите ангели и Твоите свети, Господи. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъстроен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бера раса на нас при помощ
и да възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равенството и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брати и сестри, моля ви да ме подкрепите в молитва. Предстои ми преглед четвъртък. Моята. Бог да даде победа. Сестра Райна, благодаря ви. Господи, молим те за сестра Райна, да изцели сега и препред. При прегледа да се окаже, че тя е изцелена. Амин. Поправите на Исус. Амин. Амин. Има няколко видения. Има няколко видения. Ще помажем после сестра Маргарита. За семейството на сестра Маргарита. Да. Значи виждам една крава, черна. Или крава, или бика, ма е доста едно живот. Черно. За Мирослав виждам един алпинист се катери по отвесна стена. Има обезопасително въже и се качва нагоре, но стената е отвесна. И още едно видение, за, понеже се моли два пъти, виждам един алигатор, който бяга обаче. Напуска, отива си, в гръб увижда се. Миналия път, когато се случи този неприятен инцидент, за теменушка видях как едно черно копие мина през цялата й глава. Просто мина директно така по средата на главата и аз си казах, че има опасност рака да се върне. Тя ме прокля, ама няма значение. Аз си казах, че на мен това няма да ми се случи. И така. За тримата незрящи, Кирчо, Мариана и Теодора, виждам един автомобил, който е пуснал аварийни светлини. Дай Боже да им се... Тя е незряща, но казва, че вижда... Нали, си затвори очите, вижда тъмнина, нали? Да. Но тая тъмнина изведнъж се явява нещо много по-тъмно и мрачно пред очите. И тя минава така като вълна и тя разбира, че това е, и тя го и усеща, че това е демонично нападение. И обърнете внимание, пламен се обажда от демонично нападение. Много хора се обаждат, внимавайте. Внимавайте с какво се занимавате, защото в последно време това нещо ще се усили много. Това, което става войната и по шосетата, войната и по домовете, извинявайте, преди малко се обади един брат, идва между нас и каза нещо ми стана. И почвам да чупа всичко вкъщи, какво има. Обяснях. Разбирате ли какво са? Внимавайте, не си играйте с огън. Никакви компромиси с окултизъм, с любопитство от гадатели, с вражански или какви вика там. Вражански. Бягайте на страни. Стойте на страни. Те си, сега, нали, там го казах, пастирова Златица. Марин отива при едно момче, което се събира една група християни там и почва да кълне
И какво е клел, не знам, обаче след тази клетва пастир ослепява. И по този въпрос, нали, понеже аз съм минал на времето, искаха всички 50-ти църкви да бъдат тук в Бачо Киро и назад. Обаче образуваха се малки домашни групи по домовете и започнаха да се събират. И започна война против тия групи, да не се събират. А там беше на Виктор Вичев баба му, негови роднини в едната група, нали? Други сестри и там Господ даваше видение, даваше откровение, както сега дава на Деян Почта дава и ще се появат веднага срещу него връжда. И тогава покойният Стоил им каза, чакайте бе, братя бе, а защо сте настръхнали бе? Абе, нека да се роят църквите бе, да се напълни цяла София с църкви бе, само тук на Бачо Кероли. И като почнахме ние да се молиме на Първа евангелска там в Псалома, нали, говорихме с пастирите, те разбира се отначало веха против, но след изцелението на Димитър Шишков, който сега е на 40 години, значи това е било точно преди 40 години, пастирите се промениха, като видеха Митко Шишков болен от рак, лекарите го изписват безнадежно, той сега е жив и здрав. Само. И сега, веднага се промениха, извикаме Бозовайски и казва, ако дойде полиция, а преди това ми казва, абе, какво се бирате без разрешение на полицията, бе? Абе, едината организация да има еди, ловно-рибарското дружество, да има събрание, трябва да се обадят на квартални. А вие, вика, без да се обадите на квартални, се събирате, бе, към квартален, бе? И тогава покойният брат се стоиха. Просто Зовайски, ако апостол Павел бе се обаждал на кварталния, не беше да стигне Евангелието до нас. Не да се забирате без наше разрешение. И след изцелението на Митко Шишков идва, викаме мене, викам, кажи брат Зовайски, ако дойдат от милицията, ще им кажете, нямате право да се бъркате в молитвено събрание. Ако имате проблеми, там и канцеларията, се разправате с Бозовайски и с пастири. Той човек се промени. И народа дойде, напълних се там църквата и като почнаха от 50-та църква срещу нас, ние сме лъжи учители, ние сме лъжи такива, не знам какви сме. И тия, които започнаха тая война, си отидоха. Защо? Нека да се, колко се на Бачо Киро и там да се. А ние какво правихме? В 2 часа се събираме и се молиме за болни. И им казват, от 6 часа в неделя си отидете по вашите църкви. Идвате тук, кой е болен, молиме си и си отидете по църкви. Идваше Бапазов, идваха и други там от Бачо Киро, Зърчето, Апостолов, Фичето, Бабулев. И там изживях нещо, което, нали, не съм виждал на друго место. Когато поканихме, решихме да поканим от всички църкви, от адвентистите, от 50-тите, отидахме по църквите и ги поканихме да дойдат на едно наше събрание. Отидахме в Православната църква, отидахме в католическата там на Христо Пройков. Свещеника. На Люлин планина. На Люлин планина. На Люлин планина. И той дойде, дойдоха и от католици, дойдоха и от православни и започнахме да пееме кой Бог е велик. Защото я знаят и православните църкви знаят кой Бог е велик и католиците. И като започна едно помазание, една сила да върви така из народа и така се върти над. И всичко вика алилуя, алилуя, такова помазание не съм, никога не съм изживял. Такова присъствие. И си спомням, нали, архимандрит Методий казва, ние почитаме светиите, но не трябва само да ги почитаме, а всички православни католици и протестанти трябва да приличаме на светиите, а не да се хапеме ни други.
Добре ли го е казал архимандрит Методий? Ами да приличаме, да се да бъдем... Какво правят светите? Ме обичат хората. Обичат хората. Ето сега, това е една баба, пита се там по телевизията за папата. Вика, обичате ли папата? Да, много обичам. А защо го обичате? Ама защото виждам, че той обича всички хора и не ги дели на православни и католици. Обича и православни, и католици, и протестанти. Обича, вика хората. Понеже той обича хората и аз такъв човек обичам. Разбирате ли? Да се оттързим от този сектантски дух. Ние сме по-прави от другите. С какво сте по-прави? С какво? С грехове. С повече грехове. С гордостта. Повече гордост има. Себе правим. Казва и Панчо, ако има други. Има още едно за управниците. Да започват заседанията с Отче наш и символа на вярата. Амин. Като видях и един свещеник там между тях. Даже направо ми се виждаше, че е отец на Офит. Патриарх. Той не е отец, бе. Патриарх. Това на първото народно събрание, да. На лицето имаше свещеник. Имаше. И сипа с хоруби бяха пред народното събрание. Само че на един майче му изпадна пистолета на един свещеник. Сестра Маргарита и другия фигма. Аз искам да кажа нещо, брат. А, благодаря ти на теб. Благодаря на теб и на всичките братя и сестри, които са ме подкрепили в молитва за изцеление. И благодаря на Бога, аз съм изцелена. Е, браво, браво. Слава на Бога. Ама и аз искам да благодаря. Нали, аз ви казах, обаче все още ме побутва лукавия сутри, като стана да си погледна краката и като си погледна краката. Господи, благодаря ти! Господи, благодаря ти! Амин. Да не ми даде само един-два дена да се оправи. Какво е това? Съмление, дявол вика, абе, то беше само за един ден. Не е за един ден. Господ като прави нещо, го прави. И друго нещо, нали, събота и неделя, нали, аз взимам някакви, какво беше там, за диабета, не го знам как си казва, едно мъринко такова след ядене. Викам, отърте никакви лекарства. Два дена без никакви лекарства, мерих си вчера и оня ден диабета, а беше 8 и 5-6. Без лекарства, премерих си диабета 5 и 6. Ето, без лекарства. Брат Сашо каза да ви поздравява от Горна Оряховица, поздравява брата и сестрите. Те са добре двамата и при него лекарите се му назначили, може да се получи ми, нали? Ако тия, които имаме така тапчици диабет някъв, лекарът му е казал, спирате с женати да ядете хляб. Да. Почвате да ядете салати, марули, повече плодове, повече такива неща, но без хляб. И като почнахме, вика, и си преверихме, вика, за карта, онзи ден, 5,5, 5 нормално. А тези двамата са с по-висока захар. Така че ние, които имат висока захар, спирайте хляба. Минавайте на марули, послушайте ме, сестра ми лекаря и беше казал, искаш ли да ти падне за карта, минавай само на марули. И тя, колко дена изкара, ама тя само на марули. И отишла при него и вика, бе, ти много си отслабна, какво си направи? Ти ми каза да имам само марули. Абе, не само марули, бе. Абе, повече марули, бе, не само марули, бе. Обаче, това нещо я очиства. И сега, 94 години и търчи и ходи на църква. Викам, бе, не дай да ходиш, гледай си, ти има две телета.
двете ли ми изделяне, аз трябва да я да видя сестрите там, трябва да видя... Нека да се движи. А? Нека да нека се движи. Нека се движи, нека, нали така падна от това движение. Викам полека, няма да бързаш. Бог да я благослови. Амин. Бог да я благослови. И така, но... Така, кой ще каза песен? Друг има ли да свидетелство, да каже, да прослави Бог? Не, нищо се, но... Аз искам да кажа, съжалявам, че не, няма да достатъм. Малко по-силно от част не чуваш. Слава на Бога, че можах да дойда до тук, ходих с проходилка. Изобщо не можех да се движа. Сега ето с бастуна съм тука. И си тука и си и почва да се движиш. Само, че... лекарът ми каза, че ми правят операция на двете очи и със едното почти не виждам. Бог да помогне да не ми правят никаква операция, аз вярвам Бога. Амин. Защото много лошо да не виждаш. Да. Милост Господи. За очите искат да и правят операция. Сега. А двете очи за перде предполагам. За перде ли? Да, да. А? Да, да. Перде. Сега ви погледи ме мене. Преди 30 години. Когато отида да си заберявам шофорската книжка, лекарката ми каза, а, ти имаш пердете на двете очи. Утре идваш тук, ще те оперираме, а тук имаме и такива от много отдавна от тогава си. Но тия неща са туморчета, ще ги резнеме и така ще направим очите, че както си бил младеж, така ще виждаш. Обаче аз си казах, нищо не казах, обаче си казвам, абе, аз си виждам, че тъм е звучила, като карам, понеже има такъв правилник, мисля, че пише, ако виждаш третата кола номерата, зрението да е добро. Ако виждаш цифрите на втората, третата кола, която има две коли пред тебе, кара и без очила. И аз ги виждам. И сега що да хода да ми бъркат в очите. От тогава минаха 30 години. Отивам по-миналата година, пак за това, за заверката. А, пердета, трябва да правим пердета. Трябва да, да ти правим операция на пердета. Викам, добре, добре. Дай да си отида да си заверя ничката. И така, забери си книжката, ето сега съм на карам, 89-та година, гледам, чета без очила, но забелезвам нещо. Когато съм в пост, виждам много по-добре. Така е. Нали? Така е. Така ли е пак? Да, абсолютно. Много по-добре. Освен това, старайте се да пиете такива води с по-малко минерал. Да. Има такава вода, която са изтеглени минерали. И так, на мене ми е открито по, на сън ми, за Господ, княжеска вода да пия. Да. Пих княжеска ниско вода. Ниско минерална. Ниско минерална вода. И благодаря на Бога. Дали, виждам, гледам без очила, четам без очила, но като се наям с паржоли или сивапчета, веднага намалява зрението. И кръвното се променя. И кръвното се променя. Но и за поста не се страхуйте. Не се страхуйте от поста. През целия период на Израел е имало масов пост, когато целият народ е постил. България също от царя до падара всичко е постило преди 9 септември. И народът е бил здрав. Народът е бил здрав. И поста си има своето значение, говоря, нали, обаче аз чета сега, Дерек преди чета някаква книга, него, там ми казва, хората постят, нали, той казва, че има 3-4 вида пост. Започва с пост, който само вечерно време не вечераш, а другия две яденета, обед и вечера се отказваш. Третия, три яденета, нали? Той казва 24 часа, 36 часа, 72 часа и така нататък, както човека речи, по речи. Но, за
обличения пост вика, или така наречения Данаилов пост, Данаил, който е постил, много католици и православни постят се стоя пост. Обаче не обръщат внимание на едно нещо, което казва Данаил. Нема да пием и вино, и спиртни напитки, нито ще ядем и изящни ясни. И казва, кои са ти изящни ясни? Изящните ясни са десертите, вика брата и сестри. И знаете ли какво става? Викат ме едни сестри от Света София по време на постите. Брат Петър сега е постни и отивам от тях една трапеза в пълно с баници, тук маници, не знам какви такива тикменици, всичко вика е постно. Ама вика, вие това на пост ли му викате? Ма разбира се. Ама постите означават да се лишиш и от десертите. Не само от месото, а от десертите, от сладките храни. От тия хранието най-много ги обичаш. Нема да го ябваш. Така че постете и ще видите резултата. Така че, сестра, и ти ако можеш, минете на постно ядене и ще видите резултата, че здравето ви ще си закрепи. А моята баба, любимото ядене беше лютика. Баба Ефимия, не знам ти дали я помниш. И сега нейния Войчо ми сина и вика, бе, Пешо, ти знаеш ли, мама вика, как правеше лютика, бе, тя само лютика ядеше. А викам, знам, тя си такива изсушени чушки, но малко люти. Натопи ги във вода, топла вода и после да се така мачка ги в това каванчето, нареже лук, смачка го и него и си слага там малко оливия, малко топи хляб и това е ядене. И тя вика, че бя 92 години, а ядеше, ето това и беше яден. А изящните ястия, които цар на Новохудруцор ядеше и неговите там влъхви, нали, нема да ви донесат нито да ви просветат ума, да имате бистаро, нито ще ви удължат живота. И така, народа казва, или китайците ли казват, че ако искаш дългоденствие, не, мисля, че германците го казват това. Закуската изяш сам, обеда раздели с приятел, а вечерята я дай на врага. Ако искаш дългоденствие, наяв си здраво сутринта, но обед раздели храната, а вечерята, ако можеш, аз обаче, за съжаление, признавам си, не мога. Има лакомия в мене, нали, когато се разболях по едно време, много високо кръв, 220. Господи, откъде ми идва това кръв? Откъде? И аз съм ви казал. И виждам на ръката ми. Кебапче, тюте, салам, шунка. Но тук е така. От това ти са високото налягане. Добре, някой каза ли песен? Не. Там си стар Цецка. Аз понеже се сетих и вкъщи. А искам да свидетелстваш. Да. Ела по-напред. Ела. Абе, ела. Нека да си поговорим. Свидетелствайте, питайте. Питайте, не задържайте така, а после да негодувате, каквото и да мислите, каквото и да ви кажат, питайте, ние сме тук, нали сме едно семейство. Ние сме християнско семейство. Каквото ви кажат, от тази църква, от она, той е лъжи пророк, кой е лъжи учител, какво да прави, казвай. А да, и сетила съм се много отдавна, че не съм казвала, и се чаках да видя дали ще продължи това нещо, обаче то продължи година. Бяха ми открили, че имам изкривен гръбначен стълб. Да. Изкривен тук реброто, в реброто. И откриха там при снимките. И ми приписаха там, какво се приписали, не знам, аз въобще не съм ги купвала тия неща.
И го няма, слава на Бога, това искам да прославя, че съм го забравила. Да, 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 слава на Бога. То не е малко. Така наскоро пак веднъж. То атаки на всеки един има атаки от лукави. Аз вярвам, че са атаки. През нощта, както си спа и кокълчето долу, като почне да ме жува, да ме... Не мога да кажа думата какво прави. То ме муши, муши, муши. Е, такова нещо усещам. Ама много силно, че въобще не мога да спа. И аз нищо не правя. Почвам да гона лукавия. Усещам го. Вярвам, че е лукавия. Да, и вече го няма. Не му обръщам внимание, но вече не става, защото то беше много неприятно и през деня и продължи, и продължи, и към друг път веднага спира, а сега продължава. Сигурно има нещо друго. Обаче вече го няма, слава на Бога. Слава и на да Бога. Прослава Бога на Божията църква, какво се случи. Значи те до сега никога не са казвали това и не са го, да го казваме. Вече започнаха. Брат Павел ги кара да повтаряме всички да и каза така. Вече от тук нататък това ще се практикува в живота ни да повтаряме това. Отче наш и символа на вярата. А те никога до сега, те не го правиха това. Добър ден! Добър ден! Добър ден. Ами брат, слава Бога, че Бог работи и да редим. Ама аз съм чувал пастири да говорят ние 50. Ние вече не трябва да се молим и с Отче наш, защото да. Святия Дух е в нас. Да, да. И няма нужда от Отче наш. Аз съм го чувал това 50-то. Те си решават, че Светия Дух. Да, да. Ама те решават, че е в тях и няма нужда да се моли с Отче наш. А Исус казва, Отче, благодаря ти, че ме. Исус се моли на Отче наш, ние да не се моли. Да, и те ни карат да повтарят, защото те ни то знаят. Те си отидаха Царство им небесно, дето казва народа, не трябва да ги споменавам. Но го казвам като факт. Да не се молим и слава. Чакай да ве, как ще да се молим с Отче. Да. Благодаря на Бога. Свети Серафим Саровски отворих в тая, което ми даде молитвеник. Отворих така да погледна. Свети Серафим Саровски се моля с три молитви. Едната е символа на вярата, едната е Отче, Отче наш и трета молитва е Богородице Дево. Да. И сега трябва да ви кажа нещо за Богородице Дево. Аз никога не съм я учил тая молитва. Никога. Богородице Дево. Една сутрин се събуждам и почвам устата ми да изговарят тия думи. Богородице Дево, радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените. И благословен е плода на твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите безсмъртни души. Амин. Идвам тук и там има Богородица. Да. И почвам да я чета, само една дума е прибавена на моята молитва. Безсмъртни. Да. Думата нали, на нашите безсмъртни души. Никога не съм я учил тая молитва. И свети Серафим Саровски с тия молитви се молил всеки ден. И Господ знаете, нали, от житието му, какво е правил Господ. Така че, ама ние не се молиме с заучени молитви. Нищо, молете се и заучени молитви. Защото има в Откровението 24 старци лежат по очите си. По очите си и викат денонощно. Свят, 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 Господ Бог Савов. Цялата земя е пълна с Божията слава. Алилуя! Свят, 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 Господ Бог Савов. И не можем ли ние да го кажем и това, защото е заучен. Не се притеснявайте. И заучени, и каквото ви дойде, в момента, когато ви дойде, Святия Дух. Молете. Но ви моля сега, като се приберете, молете се, за Мирослав. Да. Много е тежко състоянието. Видяхте змия, крокодил. Дай Боже да се махне това да се отиде. Голяма змия, Господ да измачи главата на тая змия. Искам и да благодаря на Бога, че тия атаки, които се ме атакуват в главата и това замайване и това като цено ще падна, така намаляха, но започнах да не се ядосвам като карам колата, така и с хората да не се дразна. Да. И така, благодаря на Бога, че съм по-добре. Слава на Бога!
Друг. Не си говорихме с него два. Брат Ергин се обади и каза, че смята, че има някакво проклятие върху семейството му, че и сестра му и не знам кое още има тежки проблеми. Върху семейството, ами това ние му говориме. Господи, ако има клетви, магиосничества, проклятия в моя род, поради грехове на мои отци, правоци до четвърта и до десета рода. Имайте предвид, че четвърта рода е за убийство, поливане на кръв, а десета рода е за сексуални грехове. До десета рода. Ако 10 рода назад е имало проституция, идва удара върху внуци, правнуци, на това ние тук се разсъдиха, че за тази сестра, това, как се казва, тето се молим за него от Германия. Людмил. Людмил. Ами, покаяние, покаяние, покаяние тия, защото другата Бог държи, ние не си даваме сметка. Те изсвързали са тия книги, нали, Исус, Син, Сирахов и други, които не са канонични. Но точно там пише какво огромно значение има верността в семейството. Изневярата в семейството го счита Бог за най-големия грех. По-големото вещо. Имайте предвид, че Свети Василий в неговите там точки за убийство, за убийство налага 15 годишна епитимия. И за изневяра също 15 годишна епитимия. И изравнява го с убийство. А сега отиде пред свещеника, еми, изневерихте на мъжа, кой ни изневерява? Изневерихте на жената, кой ни изневерява? Хайде. А тогава първите християни 15 години не му дава причастие. Това, който изневерил на жената или на мъжа. Защото това е нещо, което там го описва Исус Син Сирахов, че когато се съвокупяват, нали, мъжа и жената и се ражда дете, това е свещено действие. Тогава се зачева нов човек, нова душа. И това легло, когато осквернено тая душа има проблеми. Тая душа ще има проблеми. Но хората си казват, ти ще ми кажеш. Всички го правят, всички го правят. Ами добре, за братия ти ще се молиме, има мирния договор, отричам се, наследствена обремененост, занимават се с магиосничество, нали, ти майта нямаше вината. Мина е вторника, нямаше, но аз им казах, отивам на село с греблото, едно яйце в центъра на градина, продължават с тия яйца. Това не може кокошката да го снесе там и да го заровиш. Центъра на градина. Отивам в оборчето, знай къде ми оборчето, една така кутия, но да баща ми си е държал някакви инструменти и аз чиста там, вземах да вия тази кутия, отварям вътре яйце. А кокошката ще изнесе яйцето и ще му залупя. Влизам в банята, два легена такива, толкова големи, един върху, дигам един отдолу яйце. И като ходихме с него при Цвета, Цвета, дето почина, и тя ми каза, аз искам да поговоря, искам да видим откъде е дошъл това, аз знам откъде. Откъде е, молих се и Господ ми каза, за това, че си осквернила банята на Петър Велев. И аз казах, аз си прощавам, а трябваше да я попитам, може тя да е служила това яйце в банята. Легена един върху друго, долу яйце. А тия яйца ги носят в гробищата, заравят ги в нов гроб, да седат там 48 часа и после ги носят на хората да се разболяват и да бе. Какви са тия хора, бе? Какви сърца имат тия хора? Какви сърца имат? И аз намерих онзи ден, като си ходих в Тухлите до Старото,
И така сложих го между тухлите. В тухлите смесала кокошка. Да. Кухли? Тухлите. Тухлите, тухлите. Да. На ограда? На ограда. Тук. До къщата. Абе, слагати, слагати. Нема, аз е така, както е на портата, ти я знаеш, както е портата, е така едното дърво, другото е тук. Има едно дърво е такова, така, на така. И е точно тук е яйцето. Кокошки, така ще го сложи. И като отворя вратата, то да падне, да си... Аз да го настъпя и да се оскъра и да умра, ама няма да стане. Защото, ето Панчо каза преди малко, на празни клетви Бог не изпълня. Това са клетви на празни. Но ако се случи некъде, те тържествуват и се радват от това, че некой е пострадал, че некой го е хванала клетвата и магията. Ние да не се занимаваме с такива работи, а че го правят, големия окултист, брат Томов, на времето го чух, от телевизора каза, много ви моля, граждани, дали беше попрена комриза, другари и другарки, много ви моля, ако намерите яйце в апартамента си или нещо друго, не го хвърляйте в течаща вода или в огън, защото много страдат магиосници. Много страдат. Той е от профсъюза на магиосниците. Той го е грижа за магиосниците. Добре. А, брате, искам да попитам нещо. Поминалия път и друг път си го казвал, в този случай, където в дома ти на вратата е направено там цимент ти беше, не помна турбичка, нещо беше правено. Обаче ти ни го каза, че ти някакъв човек минал и умрял. Какво нещо? Някакъв човек друг минал там и го нагазил ли, какво и умрял. Защо? Възможно ли и другия човек за Димитър, да прави на магията за тебе? Да. Казва, че Димитър, нали, куршията ти, Димитър, където е минал там и е влизал и да. Е умрял. Ама възможно ли и за теб да наричат, ако той да умре? Да. Сега, това е, нали имаше една магиосница от Мирково, нали Господ ми откри, че тази жена е магиосница. Тя едва на нашата събрание и става там на Солонска, става на пътеката и има видения. Обаче, Господ ми даде сън, че когато ние се молиме за някой болен, тя отида до печката, имаше печка там във ъгъла и кълне. И когато ние се молим за този болен, тя кълне, добре този човек, добре този човек, добре този човек. И аз един ден викам, чака да я проследа, молим се, заставаме на молитва, тя се обърна с гръб от цялата църква, застана там, молим се и количвам се моли за някой болен, и аз до нея, добре този човек, добре този човек. И аз си затраях. И свършва събранието, и някой има ли видение, аз. Викам, излез напред. Ама преди, викам да кажеш виденията, кажи пред тия хора, защо се занимаваш с магиосничество. И тя оттам, като побегна през двора и я да отделям. И чест. Отивам аз на Бачо Киро, тогава беше пастир Илчо Тотев, и тя поверичила това вона, и от чутота си изслужил ръцете на главата и се моли. Господи, благослови сестра Мария, изцерия по Милчо. И аз му прекъснах молите, вие, брат Милчо, той спре. Ти знаеш ли тази жена е магиотница? И тя оттам по пътеката. Пиво и чезна отиде на Бачо Кироловите и чезна. И тая жена си беше дала кръщата на 50-та църква в Мирков. И там се събираше 50-та църква в нейната къща. И аз питам Васко, ти го знаеш Васко, да? А викам, леля ти, Васко, леля ти е магиосница. Ама не, брат Петър, не мога да бъде виден. А жена му, Ани си казваш, абе Васко,
Обични какво прави лелята? Дава ни да пиеме светена вода и после ни се пръснат главите. Викам, как ми дава, как свети водата? А ви вика, вземе едно шише вода, вика. И почва, ние сме викат турски цигани. Ние знаем и турски, и цигани. И тя почва да говори на език. Но този език е излезе, че е арабски. Нито е турски, нито е циган. Ние не го знаем. И тя говори нещо на арабски, говори, говори, говори и каза, водата е осветена, аз съм я осветила чрез Святия Дух. И сега всички да пиете от тая вода. И това ще минава, вика, и цялата църква пие от това вода, от тая вода. И после вечерта, като ни заболят главите, вика, не може да спиме цяло вода. Това викам, как ще пиете от тая вода, бе, да гледат и магиоти. И той идва, идва дома у нас на село и вика, брат Петре, сестра Мария, леля ми каза, че имала виденеч, ти си чупил крака и нема гипс долу към Марци и нема как да ти гипсират крака. И носи едно чувалче гипс. И го сложи точно на портата на вратата. И аз го ритнах така, викам, махи се от тук с това гипс, ти виждаш краката ми не са чупели, а леля ти викам, се занимава с глупости и ще пострада. Тя крайна сметка ще ти получи някъде награда. Махай се от тук с това гипс. Отивам до София, вика, моля ти се, като се върна от София, ще минам тук да си го взема. Още го взимам. Още го взимам. И този гипс го ритнах там до вратата. И вечерта, като се качих във влака, като ме заболее левия крак, ама болки, ама реже ме от пръстите нагоре, тукаме, все едно, че ме дерат. И аз викаме да съм стъпил нещо на криво, да съм ти изкълчил крака, ама защо тук ще ме боли? И се сетих, че ритнах чувалче. И изправих се във влака. Магиоснически дух е душе. В името на Господ Исус Христос, вън от кръка ми, връщай се върху тая, която те е пратил. И така, изчезна болката. Болката изчезна. И сега, след няколко дни съм на село, че съм на село, нали? Влиза един. Аз съм ми казвал, но понеже повтарям да чуете за Димитър. Че един грозен, парцалим, дрипав, черен, грозен, мръсен човек минава през прозорица и идва в спалнята. И аз му казвам, питам те във Божието име, кой си ти? И той казва, аз съм магиотнически дух. Кой ти изпрати при мен? Магиотницата Мария от Мирково. Прати ме, за да те мъча. И аз му казвам, айде почвай да ме мъчиш. А той вика, страх ме е. Е, от кого те е страх? Нещо държиш в ръката си. И аз погледнах, държа параш такъв, нали, дето слагаме въглища в печката. И както го държах, само така го дигнах, казах така и той през прозореца изчезна. И след няколко дни Мария ослепя и почина. Мария ослепя и почина. И сега, нейните роднини явно са песни. Те искат да ме уморят. И сега, те са слагали там. Защото сега като почина Димитър, моя комшия, някои жени в черно казват, ето и тука, точно на вратата той ъгъл, ето и тука са сипали, ето и тука са сипали, а пък Димитър, съм му казал там как да си отключа катинарчето и да влиза да си бере трева за кокошките. Бере си там трева за кокошките и Димитър минава оттам. Всеки ден минава оттам, дето тия се заливали. И Димитър се разболя от рак. И направиха му операция, всичко беше добре. Лекарът, който ме е направил операцията в окръжна болница, му казал, няма да си съгласяваш на химиотерапия.
Искаш ли да поживееш? Искам. Никой ти го трябва. И той беше добре. Много добре. И решават да пробват някакво ново лекарство против COVID. И около не знам колко души са им предложили нейна сила да се разпишат, че са съгласни да се пробва това лекарство върху тях. И колко са се разписали, всички са си забили. Така ми каза и Ваня. Жена ми каза съм. Също, нали? И понеже той има някаква родина, проточетка ли е? Проточетка. Тя работи в окръжната болница. Тя отишла там. И се е карала там с тия докторите. Но те каза ми, той се е разписал. А те са му дал някакво лекарство, приспали са го там и са му казали, разпиши се. Тук и той се разписал. Затова не се разписвайте, без да знаете за какво се разписвате. Да не си правите експерименти с това. Не се съгласявайте да си правите експерименти специално за COVID-19. За COVID-19 ми казват директно, това е демон. Тия вируси, които идват, те си има вируси, но зад вирусите стои демон. Аз съм го видял, брат Иван от Мрамор го видял също. Това е демон, който поразява хората, които са извършили смъртни грехове. Които са извършили смъртни грехове, преди да дойде COVID-19, аз съм записал там, започва очистването на земята от плевелите, търните и водилите. Започва масово унищожение. Започва масово унищожение на плевелите, на търните и бандилите по земята. И загинаха около 2 милиона. 6 милиона. А? 6 милиона. 6. Панчо има по-добра информация. 6 милиона от COVID. Започва. И сега тези, които... Аз си казвам това, което съм изживял. Нали, обаждат ми се хора от Пирогов. Умирам. Умирам и... Аз го питам, изневери ли на жена си? Да. С семейна жена ли? Да. Това повели? Да. Али да направим отричане повели? Отричане. Отричаме се. И тогава се молим и по телефона. COVID, нямаш власт на този човек. В името на Исус да пускай. Вън. Сутринта го изписват здраво. Нема го COVID. От опито им са. Нема го COVID. Така че спасявайте си и бягайте от греха. Сега, сестра Маргаритка, ще я помажеме в името на Исус. Вярваш ли, че Той е? Исус Христос е роден от Дева Мария. Да, вярвам. И сега ти е друг. Вярваш ли, че Той е умрял на Голгота на кръста и е пролял кръвта си и е бил мъчен за ужасна смърт? Твоята душа и за моята душа. Вярвам, Господи. Вярваш ли, че е възкръснал за Твоето оправдание и за моето? Вярвам. И аз те помазвам в името на Отца, на Сина и Светия Дух. За прощение на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечния живот. Помазанието на Святия Божий Дух да дойде върху тебе, да те изпълни със силата ти, от тебето на главата ти до пръстите на краката ти, да мине силата на Божия Дух и да изцели всяко болно място в това тяло, да изцели душата ти, да изцели и тялото ти. Амин. В името на Исус бъде изцелена. Амин. Амин. Не вярваш, казваш не вярваш. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Че е умрял на Голгота на кръста. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господ да се смили на теб. Да ти прости всички греховете, правди и беззакони.
да те разбраже, да те освободи от всеки напад, от всеки порок, от всичко това, което те свърза и те стегне назад към злото. Господ да те развърже, да те освободи и да те направи Негов свидетел в името на Исус. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на главата ти, за изцеление на краката ти, за изцеление на душата ти и на тялото ти, да те пази, да ти помага по пътищата, да те опази Господ и да чуй молитвата ти за целия ти дом, за баща ти, за майка ти, за брат ти и всички, да бъдете в Божието семейство. Амин. Амин. Има ли други? Едно куче, това е обаче на края седна, спряла и крутува. Има проблеми, но ще се укроти врага. Това за кой са ти е дръжка? В името на Отца и Сина. И кисите на бъблетите. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи, освети тези дрехи, когато бъдат облечени. Махни тия писки, махни тия болки от тялото на мене. В гърдите, махни ги и да изчезнат в името на Исус. Моля те, пази дома и благослови сина и снаха и внука й. Амин. Амин. И тебе. И се помолихме за Гергин. Така както седите, не ставайте. Господи, молиме те за брат Гергин. Той се съмнява, че в неговия род има магиосничество, че има наследствена обремененост. И ние те молиме, ако има такава, и да покрие всичко с твоята кръв. И със огненото си присъствие да унищожи всяко магиотническо присъствие в неговия дом. Амин. Моля те, благослови него, сестра му, родините му, опази ги, защити ги, привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите се, защото вярваме и сме уверени, че точно това е твоята воля. Алелуя. Всички човеци, роднини на християните да бъдат спасени. Амин. И затова сега те молим за всички наши роднини. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни, роднините на близките ни. Прибавай ги към спасяващите се, Господи. Слава да бъде името ти. Амин. Брат Петър, не знам дали от Бога или не, но се дали кумшийката Марийка. За този, който се молихме в момента. Какво е на Марийка? Кумшийката Марийка. Само това чувам. Дали от Бога или не, просто го казвам. Да. Ако Гергин има кумшийка такава, а? Ако има кумшийка Гергин, Марийка. Марийка ли? Марийка. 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 Да не би тя да му прави... Какво да я прави, Марийка? Да прави нещо, да му прави нещо. Абе, подозираш, ама може да не е верно. Може да не е. Вижте сега, понекога трябва да внимаваме, защото може да се окаже, че това, който ни прави магиите, може да е наш близък. Може. И за съжаление, Господ обаче не счита, че ни е близък, що ми прави магии, що ми кълне. Сега им чучу, може да е самота, Божидар. Ако те излъжа, да закопам внучката си. Млъко е бе, чуваш ли си какво говори? Ако те излъжат, и утре ще ми излъжат, и ще си закопаваш. И ще пищи. Защото той говори и кълне се пред Бога. Не се кълнете. Не се кълнете. Защото
Защото, ви казах там, Савод, Марин, пастира на Божия църква в Челопечка. Заклел се е там преди брат и ослепя. Тя ослепя. И си играт си, че с огън. Играт си хората с огън. Освен това, не давайте оброци, които не може да изпълните. Дета и обещание пред Бога, а ако го дадеш, на всяка цена го изпълня. Ама на всяка цена. Синко, защо да разгневяваш Божия ангел? Да даваш привързано обещание. Дадеш ли обещание, трябва да го изпълниш. Пред Бога. Бог не взеше го. Кажи. Което искам да прославя Бога, миналия вторник се бяхме молили тук за зъбите ми, по-точно за ленците ми, защото имах някаква болка, да, явно тези, да, преките. Сега, слава Богу, болката е изчезна, всичко е наред. И другото, което е, понеже сега аз съм в университет, ако може да се молите за мен, изпитите, които ми предстоят да ги взема с хубави оценки и да си намеря работа за лятото. Добре. За учителите и за студентите. И за работа на студентите, да си намерят подходяща работа. Други нещо да кажеш, да свети... Ама как? Ние пропускаме толкова много. Вчера свети Иван Богослов. О, да. Вчера беше свети Иван Богослов. Освен това, той днес е само да погледна, че... Слушах по... Православната телевизия за Свети Иван Богослов, за живота му, има много неща, които може да се насърчиме. Четете житията на светиите. Днес е Исаия, пророк Исаия днес. Пророк Исаия. Свети вчера едновременно е и Арсений Велик, от великите, там да са колко, 5 души. Исаия го наричат старозаветния евангелист. Да, колко откровение. Всичко за Исус Христос. Да. Преди да повярвам, както аз съм вярвал от дете, винаги съм вярвал, даже като от дете, свещеника е казал там на моите родители, това дете ще повярва в Бога. И те питали, по какво се различава другите? Ами аз го забелязвам, като влиза, отива напред, слуша, внимава, възприема. Другите се тичат, борят се, не ги интересува. Не ги интересува. И аз викам, ще повярвам. Ама нали вече като ученик, аз си вярвах, че има Бог. Ама не съм, не четех Евангелие. И тогава сънувах сън, че се изкачвам по една планина. И там има един тракторист, имаше гацо, една кмета си, но има още един гацо там, по-надам срещу тоя, сега какъв беше това магазинера. Срещу него е точно. И с него се изкачва из планината. И по едно време той ми вика: Пешо, аз се връщам. Абе, върни се тука. Върни се, вика, имаме работа. Вика, аз няма да се върна. Ти се връщай, аз няма да се връщам. И той се върна. И като се изкачих горе на планината, а от дете мечтах да стана летец. И по време на войната на село биеха камбаната, барабана, всички да се крият.
Аз се качвах на довара и гледах над долу хабарци и въздушните боеве, как български самолети пресрещаха американските, търкаляци бегаха, свалиха един самолет български там в Чеканчево. Помня го как двама американски, той се спусна долу ниско, обаче те отгоре го дебнат, той мина там над Габара, отиде към Макоцево, той тръгна по реката надолу. Реката, да. По реката, а те отгоре виждат, пресекоха го и точно Чеканчево са го свалили. И цял живот мечтах да стана летец. От малък. Рисувах си самолети и не знам какво правих. И като пораснах, отидах вече в ДОСО. Трима души отидахме. И двамата ги преха. А ти ми какво остани? Останах и той инструктор вика. Много добре те разбирам, вика, защото и аз от дете мечтах да стана летец. Обаче, вика, не мога да ти дам самолет, защото, вика, твоята характеристика е страшно лоша. Твоята характеристика е много лоша. Викаме, вика, кой е толкова лоша, моя баба? Баща ми да не обидме, кой е лоша? А кой толкова е лоша, моята характеристика? И така, защото, вика, ако ти дам самолет на тебе, се качи на самолета, и хвъртнеш, вика, и бегаш в Гърция или в Турция, мен ще ме закарат до терата и ще ме разстрелят. Защо си го дал самолет на той? И така между другото. Тия двамата мои съученици станаха лейци, не станаха лейци, отидаха в ДОСО. Излетели един-два пъти и се отказаха. Казаха, това не е за нас. Отказаха се, както и да е. И когато дойде време, нали, в казармата имаше събрание на комсомола и стана там един от плевенските села и вика, предлагам Петър Велев за секретар на комсомола и той Зака печатал, не, той не може да бъде в комсомола, какво и секретар на комсомола, не, предлагам. И 90% от войниците гласуваха за. Той вика, вижте сега, той не може да бъде. Неговата характеристика е много лоша и аз си казвам, за кой е толкова лоша характеристика? Той ми казва, лоша, да. Това лоша. Толкова ли съм голем звяр, бе, какъв? И в това време баща ми е инструктор във военната академия и учи генералите, защото имаше една заповед от Панчовски, всички офицери от генерал до лейтенант всички да могат да бъдат професионални шофьори, че ако стане война и генерала да може да управлява автомобил и нали, ефрейтор и така нататък. И той ги обучаваше във военната академия. Обаче той е с основно образование, той е цял живот е шофьор. И моя ротен командир отива по работа във военната академия и баща ми вижда отдалени от 75-050. Димчо, сега ще кажа, как ги помниш? 85-050, баща. А, ми сина ми слушата, служи там това поден. А, кой е сина ви? А и Петър Иванович. Какво? И вие какво правите тук? Ами тук съм инструктор. Той е бил там на КПП-то. Почивал е там, нещо ли се е играл? Отива при кадровика на военната академия. Вие знаете ли кой е Иван Сметанов? Как цялата академия Байван? Всички познават Байван. Той е висш офицер от царската армия. Абе, какъв висш офицер от царска армия Байван? Вие чувате ли се какво говори? Написали са в моята характеристика, аз сега да ги обичам тия другари комунисти, дете са ви писали. А баща ми ми казва, един вика такъв, който беше на единната организация, преди 9-ти ме караше да станаме сътрудници на полицията. Същия той стана председател на ОП, ето вика в квартал.
И той те е нарисувал, вики те е написал царче, баща ми е пишал вицено царче Тарго. Обаче по друга страна може и некои бишо вицери от царската армия, като разберат, че съм силно такъв, да са ми помагали в живота, нали така, че нека не може да е било за добро. И сега, царовът съм, изкачвам байра и се качвам отгоре на върха. И на върха първо виждам една пчела, има грамадна пчела като самолет. И на върха писта, и на пистата самолет. И чувам глас от небето. Ще полетиш на този самолет. Но трябва да станеш като пчелата. Толкова. Да станеш като пчелата. Бъдете като пчели. Пчелата къде ходи? Забереме. От цветята. Ходи ли на маршата да не ходи? Мухите ходят по... Като пчелата. Първо, трябва да станеш като пчелата. И второ, да отидеш при баба ти и да й кажеш да ти даде двете свещени книги. Защото кръци ще й вземат двете книги. Събождам се от това. Отивам при баба. Бабо, имаш ли свещени книги? Имам. Две книги имаш свещени. Да, две книги. Едната е Библията и другата е Житията на светиите. Ето го. Господ ни каза Житията на светиите ми. Взимаш ги от баба ти и почва да ги четеш. Викам, трябва да ми ги даде, защото съм много такъв сън. Обаче Войчо ми като човек, а не, не, това са семейна реликва. Не може, ама викам, че ги откраднат. Нема да ги откраднат, не мога да ти ги дам. И тогава имах един приятел, на който брат му, ние сме роднини там, някакви братовчени сме, брат му беше командир на поделението Доброславци, генерал Димитров, Санди. И беше някакъв празник, на него празник. И ние с брат му отидахме там, ученици бехме, и аз гледам една дебела книга там на една половица и вземах ние. Те си пият, ядат, пеят там, нали знаете кой е на име ден. Ана здраве, ана здраве. Ела вземах книгата, гледам свещеното писание, две книги, Новия завет. И дигнах книгата и викам, ча е тая книга? И като че ни пълна бомба става. Всички млъкнаха и мълчат. Абе хора, че е тази книга? Да ми я даде да я прочета и ще ме обърна. Те мълчат. Генерала мълчи, генерал мълчи и всичко мълчи. Не смеят. А? Не смеят. Не смеят да кажат, че е книга. А аз като отворих книгата на първата страница пише името на Димитър Георгиев Димитров, ученик от Пета мъжка гимназия. Значи в гимназиите учениците са учили Библията. Изучавали са Библията. И тогава майка му, баба Рада, вика, щом те е сърце потегнало, вземи да я прочетеш. И те се, айде, разбърчаха се, бай, ана здраве, ана здраве, аз вземах Библията. И като почнах да чета Библията и отивам на работа и казвам там на бригада. Аз съм бригадир на една бригада в 6 септември. Ей, знаете ли какво пише Библията? Това, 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 това. Знаете ли какво пише Библията? И като ме мръднаха и като ме подгониха, не съм имал представа, не съм имал представа. Срещу мене настръхнах. Идват капитан от контраразузнаването. Директора го назначава моята бригада Монтьор. През нощта са му. Той не е никакъв Монтьор, той е капитан от контраразузнаването. И да Владимиру да ми обяснява. Петре, ти си много съвестен, добър работник, но много си се заблудил. Искам да ти кажа, Исус Христос не е съществувал. Това е митическа личност. Като крали Марко,
Но тогава, вижте, Господ ме, когато тръгнеме да говорим, Господ ни ръководи. И аз го питам, Владимиров, има въпрос, какъв? Ти обичаш ли? Кого? Исус Христос. Като скочи, стигнате, браза го! Защо го мразиш? Ти знаеш ли, че с твоето мраза го доказва, че съществува? Как съществува? Еми как можеш да мразиш нещо, дето време? И почна война срещу мен. Обаче, аз не съгравам, че тая война се води заради Христос, не заради мен. Как преди това бех толкова добър работник, толкова не знам какъв, най-добър професията, не знам какъв най-добър и сега изведнъж най-лошия. И така Господ ме поведе и защо ви разказах това? Заради житията на светиите. Господ каза, че това е свята книга. Евангелистите на Африя не се знае дали са свети. Знае се. Знае се, че тия хора са свети. Че тия хора са дали живота си. Са били преследвани, гонени, избивани. Той сега има такива, нали? Знаеме, че и в Северна Корея по същия начин ги малтретират, избиват и така нататък и на други места. Но четете житията на светиите. Не се, ще се насърчите. Това, което ви казвам, не се срамувам да го кажа, защото втори път се случи с мене, краката ми беха отекли, без да съм знал кой е свети мина. Може нали, някой друг да се е молил, но директорката на ДЗИ ме покани да се страви в тези и да отидеме там при нея нещо да говориме, да се помолим или не помня какво беше. И тя ми подари един календар. И тоя календар го сложих отгоре на радиото. А на календара било и е имало свети имена. И сега иконите, нали, са идоли. И аз се връщам от Франция, краката ми толкави. През цялото време са пътувала и така краката ми висат над Немаше, запали се автомобила, дадаха друг автомобил и краката ми бяха оттекли и сънувам един военен с златни бутуши и чу, свети и нас. Там сутринта краката нормална. Свети мина. Минаха години от тогава, пак ми отекоха краката сега, пак, нали, отекоха ми краката и се сетих, сета на, сега на Разпети петък, сета и гледам, Димчо ми е купил една толкова иконка, свети вина и съм я сложил горе на библиотеката. И гледам библиотеката и погледам и спре на свети вина. И така се помолих, свети вина. Преди толкова години ти ми изцели краката. Сега взимам... как беше това за удява? Форантрил. На Димитър Поли му казах да не взими една такава... Форантрил. И Димитър ми излезе две. Ето ги, дози ги там на масата. Ето ти пи. Пия Форантрил, обаче и краката не върват. Стоят си от този. Пия Форантрил, една сутрин, едно вечер, нищо не става. Между другото, нали, Форантрила ме караше през 10 минути да бегам до туалетната. Обаче офисите стоят. И както си седа така, гледам иконата и казвам, свети мина, моля ти се, преди много години ти дойде и ми изцери краката, отоците и четвър. Моля ти се, това и беше молитва. Моля ти се, помоли Господ Исус Христос да те прати отново при мене да ми изцериш краката, защото Форантрила, викам, не ми помага. Сутрита ставам, гледам си краката, гледам краката, нема ги отоци. Отоците ги нема. Къде и чернах? И сега от Разпети петък беше 15-14
нали, 14. Април, сега вече кой е днес е 9 май. И вчера пак събуждам се, гледам, а няма отец. Разбирате ли? Ръгавика. Това е било за един ден. Не е за един ден. Говорете ми какво си искате. И сега ще се подиграват вече. А, брат Петър се моли на Свети Вина. Еми помолих се, така се помолих. Помолих Господ Исус Христос да те прати, да ми изцелиш краката. И сутринта краката нормална. Така че не подценявайте тая книга, Жития на светиите. Купете си я, четете я, ще бъде от полза, ще се насърчавате от тях. Ще ви бъдат примери. Е, там има много от такива, нали, сериозни изпитания за тия свети. Но ако сме верни, Бог е силен да ни помогне и да ни избави. Амин. И така ви пожелавам да си прочетете житието на Свети Йоан Богослов. Нали? Нали го обичате, Свети Йоан Богослов? Апостола на любовта. Това запомних. Обичайте се, течи се, обичайте се, когато вече не можем да говори над 100 години. Обичайте се, течица. Но една сестра, Мария, се молила на Свети Йоан Богослов. Моля те да ми бъдеш патрон, да ме пазиш, да ме ръководиш. И го сънувала. Кажи какво искаш. Ти да ме бъдеш, дали, ръководител, патрон и така нататък. А той отговоря. Не мога. Защо? Ама ти си любимия ученик на Исус. Не мога. Една българка иска да бъда денонощно от нея. Една гъркина иска да бъда денонощно с мен, а една русина, аз не мога, аз мога да бъда само на едно место. А кой може? Исус! Исус може! Молете се за Исус да бъде винаги с вас. Амин. Добре. И така не изпяхме второ песен, но да си. Да. Следващия път ще изпяваме три песни. Юди казва за една сестра, която време на време се молим за нея до лета. Да. Трябва да бъде отредена операция, нещо като стентове или ще излагат нови. Да завършиме. Виолета. Да. Господи, сестра Виолета, утре е на операция. Може би стентове ще излагат, не знаем какво, има някакво започване. Моли ми те да присъстваш на тази операция, да бъде изцелена. Да бъде възстановена сърцето и да заработи нормално, кръвото да бъде в границите и дай съвършено и целено. Най-вече прости греховете и очисти от всяка неправда. Господи, изцели и тялото. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общените ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Слава на имате. Град София. Амин. Цяла България. Амин. От целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.